Айде. Стимулирам малко преди да беше. Снимам всичко, чакай да. Чакай да видим. Айде, контратака после. Дай крак. Веднага. Чака после. Като увисни контратака. Баш. Ай, контра на краката, веднага ръце. И после няма десен са той предното финто. Тодоре? Ръце. Първи. Да, браво, супер, това е, много добре, браво. Точно така, браво. Браво, Мака. Ай, Симо! Ай! Пак притесняй, пак движи по същия начин. Ай, точно така, браво. Ръцете горе. Да. Ръцете, давай. Има ваши после. Ама назад. Отвисна, Мони, дай. Веднага. Браво, Мачун. Стоп. Брейк. Работиш там отдолу. Айде. Ти го играят, чакай това. Иди, чака въгъл, ближи са. Върши прав от пърката, айде, върти го. Ай, излъгаш. Да, хубаво. 10 пей, движи повече разнообразие. Ръката дигни отпреде. Да. Ръцете горе. Лявата отпреде си ме. Движение, Симеоне. Постоянно трябва да... Вляво, десен, влизай. И десен отгоре на трамото. Айде. Ай, първи Симеоне, последни 10 секунди. Да, так, точно така. Да. И десни, бе, що го спря десни? Пусни го. Ай, последни секунди. Ръцете горе. Дай, Мони. Давай. Стоп! Сега. Добре.